Утре сутрин в Добро утро Северозапад поставяме акцент върху политическата и социална ситуация в страната и региона. След 8.45 ще ви покажем новият офис на партията на Слави Трифонов в Видин, който отвори врати тази събота. След 8.30 ще се пренесем в Кула, за да разберем как е възможно да бъдеш глобен от полицията за това, че си спрял автомобила си пред къщи. След 9 ще говорим с авторът Василева Лайф по Радио Гама, Велимира Василева, за фалшивите новини в интернет. Добро утро, Северозапад, от 8 до 10. Гледай, за да разбереш актуалното първи. Добро утро, Северозапад, с Калин Иванов. От 8 до 10 всекиделник. Наживо. На живо.